Ide je studenno, времето никога не е лошо за една къса кола. Дори да е супер яка, зимната ваканция е безобразно къса. Не е оспоримо, като истински млечен шоколад в Павлова, който я прави толкова вкусна. Мура, обикновено шоколад. А за да стане на нещо по-специално, опитайте новата Мура Кофе с вкусна кокоски, добре позната за Мура Кофе с още повече шоколад. Мисти, забрежни да вършим. Оптимална сума, оптимална цена, оптимални условия. Кандидат за достига. Алфа Банк. Знаете за препоръка. Едно трябва да вижте. Не мога. Запушай само. Когато се борите с запушения нос и искате да защитите лекарите на помощ идвам аз. Отдели хидратираща формула за отпушваща и предпазва от сухота и дразнене. Отдели хидратираща формула, за да диша на съвпълно време. Рецепта за възрастни и юноши на 12 години преди употреба от животинство. След погледно, ежедневно бръшване с маски е страшно толкова върху отпредите за деката за насачка. Защо ли пробваш сам? Живеят платки, не това погледнеш. Вирусното за теб е за кровище за друг. Публикувай безплатно обявата на Mantic.com сега. Омето ти, успех за плащи. Четири партии влизат в парламента, а Добър вечер, в неделя 26 януари, аз съм София. Тежка зима в цялата страна. Еднометови преспи сняг и поредица сховаха Северна България. На юг температурите паднаха с близо 10 градуса за денонощие. На много места са въведени ограничения на пътя. С обобщена информация сега включваме нашите репортер Станислав Борисов. Добър вечер. Добър вечер от автомагистрала Люлин. В продължение на няколко часа днес тук, както и на автомагистрала Хемус, беше забранено движението на тежкотоварни автомобили. Сега обстановката вече се нормализира, автобана продължава да се обработва от снегопочистваща техника. Като цяло тежката зима се отразява най-много към този момент на камионите. Дорог мост остава затворен за тежки машини. Сложна е ситуацията и на пътя Русе-Бяла. Най-сложно е положението в североизточна България. Предвид от сняг там на много места затруднява движението. Снежната покривка в Русенско и Разградско е на 20 см, а в Силистренско над 40 см. Кои бяха най-невралгичните места в днешната първа наистина зимна неделя в следващата хроника. Най-тежка е обстановката в Силистренско. 6 населени места няма вода, няколко са без ток. Тежкотоварните автомобили са спрени от движение. До сега до училищата няма да работи заради опасното време. На някои места преспите са над 1,40 м. Въпроси въобще вече спрямо движението на товарни автомобили, което всъщност са заедно са проблеми, че сами почват да ги влачим от тях. Ситуацията е бедствена. Значи министъра да ни казва, че за подготвени машините няма машини, няма почистване в нашата държава. Дунав мост продължава да е затворен за камиони. Преминават само колите и автобусите. Десетки тирове чакат на близки паркинги. Вчера в 16 часа сутринта няма никаква информация, никакво нищо не прави. Във Варна обстановката се нормализира. Проблем в града се оказаха десетките паднали клони и дървета. Заради ниските температури се спука водопровода на най-голямата болница в града. Аварията е отстранена. Утре училищата няма да работят. Пътищата в областта са проходими. Не сме всеки се борим, но сме направени, сме всеки магистралата да е чистено. София, травматологията на Пирогов се напълни с пострадали след падания.
За 5-6 часа от сутринта насам имаме около 50 минали, оставали 22 фрактури, повече са горен крайни. От няколко дни специален джип хваща тъжигите буквално във въздуха. Монтирани датчици отчитат температурата на пътя и на въздуха и правят анализ как да действат снегопочистващите машини. Температурата на суката е отрицателна и температурата на въздуха също е отрицателна. Има валеж, нали е сняг и дълга. Това е това, че не го зарадяваме да скъпи. Okay, we're going to take our shark pan, pull the false bottom out, turn the ring over. We have about that much rim, so we're going to extend it a little bit more than that. Cut it around. It goes right back. And here's a little trick so you don't end up breaking it down. You pull it in quarters. Put it right there.